Chavez con Erna. Ha sempre pensato tutti su rischio per questo rischio di essere. Моя задача е доста улеснена от Негово Величество, който предложи да правим разговор, вместо традиционно да си говорим няколко думи, пък някои нещо да се изсвири на пианото и така. Така че ще присъствате на един разговор, а пък моята задача е да бъда нещо като модератор.